преди повече от 6 години с моята годеница и след няколко часа съпруга разкрихме тук на това прекрасно място чувството си и се обяснихме в любов. И затова това място е знаково за нас и искам видеото за сватбата, а и всичко, което е започнало тук, да започва винаги от тук. С изглед към прекрасното ни село Равногор. Да запазим хубавата традиция, лятото, уикендите, да идваме в екипното ни селце и да се любуваме на страхотните гледки и празници. Пожелавам на бъдещата ми съпруга да бъде здрава и да винаги да се подкрепя. Thank you.